О, здравейте, фармони! Как сте? Как е положението? Добре дошли в моя канал. Аз съм Стаси. Както виждате на вашите екрани, време е за наградите от Food Champions и дивизиите. Знаете, че стримвах почти всички мачове от Food Champions и по-точно спрях на 22. И да, видяхте на стрима, едната загуба беше Disconnect. Но няма значение, след това изиграх и другите мачове и все пак завърших Elite 1 от 27-3. Само преди да започнем, ако искате да си поръчате книгата ми Стани Про на FIFA 21, можете да го направите от първи линк в описанието, естествено в момента е приордър. От втори линк в описанието може да разгледате и мърча ми, тениски, шапки, свитчери, бутилка и други неща. Също така, ако искате да си вземете FIFA 21 по-евтино, може да използвате кода ми за отстъпка в Озон, Стас 5, 5% отстъпка, като цяло този код не е само за FIFA 21, за всичко в сайта без електроника, а за електроника Стас 3, 3% отстъпка. За съжаление, тази седмица Team of the Week не е много силен и най-скъпата карта е на Феликс 84, има също така някои високо рейтнати, Хуме 87, Бензема 90 и заради това паквете си информите ще ги запазя за следващата седмица, но естествено ще отворя всички други и направо взимам джойстика. Айде да започваме, както виждате на вашите екрани, Елит 1 така, окей, 2000 точки, 3 червени информа, естествено надявам се да пакна 84 Феликс, най-добри играч, както ви казах от този Team of the Week, 2 пака за по 100 000. Два пака, казвам, ще ги запазя за следващата седмица и 125 000 коинс. Айде, червените информи, ако не е Феликс, поне да е високо рейтна, за да мога да го използвам за SBC. Да видим. Така. 84 Жервино също така. Тук може би... Да. 84 по-високо рейтната, но 82 Жервино. Предполагам, ще е добре за Супер Съп. Нека видим тази карта. Обаче 3-3. Окей. 95 ускорения, 94 sprint speed, finishing 78, agility 92, stamina 79. Интересно, няма финишинг. Но по друга страна в момента имам супер събове, така че да, ще взема просто този за някой SBC. Следващия, Феликс, айде! 82, не. 82, 75, 75, 81, 81, окей. Нека видим все пак тази карта, 82. 4-3, така, 82 ускорение, 89 sprint speed, finishing 86, обаче agility 80, stamina 77, но да, направо го взимам. Добре, до този момент 74, 82, поне като не е Феликс, да е високо рейтнат, Хумелс, Бензема, айде! Гнабри може би? Не, Пачеко, 84 вратар. 82, нека да видим тази карта. 4-4. 83 ускорение, 84 sprint speed, това за крило не е много. Има финишинг обаче, 86, agility 87. Както казах, не е много бърз за крило и може би отново ще взема 84 пъче, просто за SBC. Айде, добре, червените информи, виждате, елит 1, 84, 82, 84 пъче ковъртар. Без Бензема, без Феликс, без Хумелс, без Гнабри. Окей, айде наградите от дивизиите, естествено ранг 1, първа дивизия. Повечето от вас знаят първата опция Coins, втората опция Mega Pack и Ultimate Pack и третата опция 2 Mega Pack, 2 Ultimate Pack, но са untradable, т.е. не мога да продам играчите. Айде, отново взимам втората опция. Така, ето ги паковете, 2 пака за по 100 000 от Food Champions, 2 мега пака, единият е от SBC, другият е от дивизиите, видяхте преди малко. Също така и Ultimate пака, най-скъпият пак в играта, тези 2 пака също са от SBC и двата пака, които ще запазя за следващата седмица. Започваме с този пак. Айде да видим. Първо дали има локаут. Чакаме. Не, няма локаут, но все пак. Добре, това беше доста бързо, Калинич 77. Просто пращам всички към клуба и отварям следващия пак. Айде, поне тук, може би локаут или борд. Не, няма да е локаут определено. Няма да е борд, CDM 81. Така като гледам, отново просто ги пращам към клуба. Който го пускам се продава. Окей, останаха най-добрите пакове, 2 пака за по 100 000, 2 мега пака и най-скъпия пак в играта. Айде, първия мега пак. Айде поне тук, поне борд, ако не е локаут. Добре, няма да е локаут. Окей. Няма да е борд. Вау, Кукурева 81. Нека се пак видим поне нещо, Shadow Hunter. Така, така, така... Хънтър, окей.
И отново пускаме се продават. Не. Мислих, че е играч, това е менеджер. Трябваше го Quicksell на просто, както и да е. Айде, към клуба и Quicksell. Следващия мега пак. Поне тук може би борт. Също няма борт. Не, няма да е локаут. Няма да е борт, човек. Все още 81 от Франция. Добре. Добре. Имаме карти от Шампионската лига. Видим нещо. Хънтър, Шадоу. Не. Между другото, доста хора ме питаха за екипа. Ето го. До този момент просто не знам какво да кажа. Останаха най-скъпите пакове в играта. Айде, първия за 100 000. Няма локаут тук. Няма локаут тук. Нападател. Окей, това е информ. Това е информ, поне, ако не друго, 10 000 коинс. Поне 10 000 коинс. Да видим другите играчи. Яренчук 81. Вау. Това е пак за 100 000. 82. Нека видим колко струва. Не, 2-3 000. Даже, о, 1500. Това е пак за 100 000. Добре, окей. Един другите играчи. Вау. Вау. Окей, напишете в коментарите какво мислите за този пак. Трябва ли да се радвам? Може би някой ще каже, че трябва да се радвам, не знам. Вау. Просто тези ги Quicksell-вам. Другите към клуба. Всъщност си информа да видя. Най-вероятно ще, както казах, Quicksell за 10 000, да, точно така. Още един пак за 100 000. Не, не, това не е реално. Това просто не е реално. Това просто не е реално. Бразилия, ляв бек, Марсело. Това не е реално. Това просто не е реално, Елит 1. Не, то оставете Елит 1, пакове за 100 000. Без значение къде съм завършил. Пакове за 100 000. Не знам, не знам какво да кажа. Напишете в коментарите, пак казвам, какво мислите. Аз съм без коментар. Последният пак, най-скъпият пак в играта. До този момент дори няма локаут. Само това ще кажа. Отварям, оставям джойстика. Локаут, добре, айде сега, айде сега! Аже? Меси, Меси! Мале, бях сигурен, че е Меси заради специалната карта на Ди Мария. Леле, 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 леле. Бях сигурен, че това е Меси. Да видим другите играчи. Още един локаут. 86, Давид Силва и също така информ. Добре. 84, Химено, 83, 83. Ето този пак. Вече е доста по-добре, но пък като се замисля, едва ли тези играчи са толкова скъпи. Ясно е, този ще е Quicksell, 10 000. Точно така. Нека да видим Ди Мария. 20 000 може, не, 17, 16 000. Може би между 15 и 17 000, нещо такова. Колко е Давид Силва? 11 000, то е малкото Quicksell Inform, така като гледам. Хименес 8-4. 5 000 за 8-4 карта. Даже по-малко. Даже, може би около, да, под 4000 коинс, вау! Мислих, че след наградите от Food Champions Elite 1 ще имам достатъчно коинс за специалната карта на Ди Мария, също така и Ренато Санчес, Inform. Но, така като гледам, мисля, че аз не мога да направя никакви промени. Искаше ми се да сменя Алан, но наистина в момента май нямам просто опции. Така че явно и този път в Food Champions ще съм с този отбор, като естествено при 4-2-3-1. Дефанзивни халфе ще бъдат Валверде и Алан, покривата ще бъдат Рашфорд и Лукас, Кам Неймар, нападател Мбапе,
А другите ми формации 4-4-2, защитата естествено е ясна. Халфа отново Алан и Валверде, по крилата Рашфорд и Лукас, нападат ли Неймар и Мбапе. И вече доста по-рядко използвам 4-1-2-1-2, втората вариация на тази формация, където дефанзивен халф ще е Алан. Отляво и дясно халфове Лукас и Валверде, да, знам, че Лукас не е много добре за тази позиция, но нямам други опции. И напред към Рашфорд, нападат ли Неймар и Мбапе. С това ще завърши днешното видео, приятели, е този път няма късмет, се надявам, че все пак ви е харесало. Напишете в коментарите какво мислите, в събота ще има стрим, където ще играе Fall Guys и Rocket League с членове Фараони. Възможно е в неделя отново да има стрим Food Champions, като в събота ще ви кажа дали това ще се случи на 100%. Ако искате, можете да ме последите в Instagram и Facebook, линкове в описанието. Ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!